Здравствуйте, приятели. Hello. Аз съм DoppelBG. И това е втори епизод на Survival с Бъртъка. За геймплей. Само, че той не е закачал още първият епизод. И... Всъщност... не е снимал много клипове. Той намери пещера. Ето я фермата с паяци. Само, че още не сме я довършили. Само, че мисля да я направя като в Coolcraft. Ей, лекичко я купирам на PvP майстор или какъв там бил. Да, PvP... добре, забравя го. За сега съм спрял диспетчера, приятели. Докато оправя фермата, този епизод ще е оправяне на ферма. Аз копах, но се отказах. Опа, тук нещо не е като хората. Ще е оправяне на фермата. Ще събера малко дърво за да направя на пела, даже още сега ще направя. Така. Ето. Така да имаме 6 табели. Отивам да набера малко... Не. То по принцип за нищо не ми трябва друго. Така че няма да е толкова дълъг епизода. Не, няма да е само това епизода всъщност. Така. Аз копаха, но ми щупиха и двете кирки. И скоро ще ви покажа новите неща, които не сме ви ги показали. Така, искам от и тук. Значи, няма пак. А, ето ги. Тук ще пише... Вход... Не, ще е на български букви. Вход... Опа. Към... Аз пак към... XP ферма на паяци. Така. Кой пък вика? Така. Ето, вход. Сега от тук. Значи, като казах, лекичко копирване. Така от тук. Значи, трябва да мине от и тук. Оф, така, само че ме нерви, че сме сложили вода. Което е what the fuck. Добре. Така. Трябва само да гледам. Това е тук. Значи трябва да е... Тук, значи тук трябва да е. Така. Сега едно блокче надолу. Чупим. Така, сега тук трябва да намеря къде. Така, ще направя нещо като мини стая. Така, сега сървърът не е онлайн. Скоро мислим някой ден, както казах в първи епизод, да направим сървърска генература. Сега ще спра водата, защото не ме ви. Така, сега ще направя допълнение. Така, сега ще спра водата. Опа, арде, спря. А, да, тук аз го там. Така, сега пък откъде има, бе? И ето. Така, сега ще направя так. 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 Оу, шит. Сега пък аз снимам. Ома, какво направих? Така, те ще избягват от тук. Така, че...
Тебя пройти. Тук это така, така, така. Оф, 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 оф. Къде сложих я стабилата? Ей, я забрах, че са един блок високи. Паяците, така че трябва да се на... Сега не знам как да направят както на скелетите, защото те ще се измъкват. Така че то не може да и... О, не, всъщност има начин. Така. Само че трябва да направя ограда. Така, тук, така, сега ще го заоградя. То съм всъщност трябва отстрани, де. Само че аз като съм кривак не мога слагам блокове. Така, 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 така и така. Ще спамват надолу. Сега, след като е това, е тук отдолу, се влиза, се минава от тук. И ето тук ще идват, моля, не ето точно това, кога трябва да е. Сега ми трябва някъде към 5-6 града, да не могат да я прескочат. 6 минути не мога да правя една ферма, наистина ли? Приятели, не знам дали ще стигне времето. Ще спра пауза, докато направя оградата. Така, приятели, ето какво, как стана и откъде, като идваш от тук, минава ще тук и ги биеш. Сега пускаме диспетчера, да видим как става. Спалкай се, спалкай се. Опа. Така, има един ужасен проблем, което ще ви стане смешно там. Айде, загъби. Ем, че ще чупим с ръце, приятели, с лузърто и ще спра на пауза, докато го оправя. И така, приятели, вижте как го направим. И сега да пробваме. Падай, спайдър, падай. Спална ли се? Какво? Какво и как и къде се е спаунал? Сега ако тук видя, ето къде, как и къде се спаунва? Да го пусна. Видях къде се спаунват. Отвън се спамват, защото няма място къде се спамват. Ето и цялото трябва да го запълним. Затова спирам на пауза, приятели. Докато го оправя. И така, приятели. Правяме го. Познаме го. Къде идват спайдерите? Много не се спамват. Няма не се спамват. Спирам на пауза, като ги оправя. Да се спамват. Така, приятели, вижте как я направих. Могат да те удрят, но те са във вода. И са много бавни. Което е супер. Вижте, не могат да ме ударят. Само с малки молеца и с малки молеца. А те. И спирам на пауза. Така, приятели, ето го единственото ново нещо. Ето я кабинката, когато говорих в първи епизод, ще я направя. Така, продължа. Ето ги тук са две легла. Тук е фурната, крафтинга и двата чиста. До нова ви е харесал втори епизод, приятели. И чао от мен. Чао, приятели.